Алексейшо, убиец е взривил жертвата си, докато се е намирала в банята. Мичек, то с направо кърти мивки. Алексейшо, жертвата е била намерена зазидана в близкия строеж. Миначек, то с направо е бетон. Алексейшо, жертвата е умряла вследствие на токов удар. Иначе то се бил мега изтръпнал. Алексейшо, жертвата е била намерена с калкулатор в ръка. Мичек, смятай. Алексейшо, жертвата е била намерена взривена в колата си. Мичек, то се е избухнал много яко. Алексейшо, жертвата е била убита в ресторант точно преди да плати. Мичек, на то с направо са му видели сметката. Алексейшо, жертвата е умряла вследствие на синдром на интравазална коагулация вследствие на аланин-аминотрансферазите. Алексейшо, жертвата е била намерена умряла в реката на Гълтвек с тиня. Миначек, то се бил ебахти за дръстения, разбираш ли. Алексейшо, жертвата е била намерена с изгаряне по тялото. Миначек, той е бил много пекан. Ко гледате, бе? Ко стана? Алексейшо, намерихме убиеца натровен с рекордни количества алкохол в зоопарка. Мичек, то с направо се е направил на животно. Алексейшо, жертвата е млада девойка задавена с кифла. Мичек, значи тая е жертва на канибализъм. Алексейшо, субектът е получил инфаркт докато прави секс. Мичек, то с направо е умрял от кеф. Алексейшо, жертвата е умряла по време на матурата си по математика. Мичек, то с направо се е тегли от чертата, разбираш. Алексейшо, жертвата е намерена взривена в колата си. Мичек, то с май си е избухнал мега яко. Да, много яко се избухна. Много яко. Алексейшо, жертвата се е врязала в близкия киносалон. Мичек, то с направо се е вкарал яко във филма. Алексейшо, заловихме убиеца докато чакаше зеленото на един светофар. Миначек, то се е много спрял. Алексейшо, жертвата е била хвърлена от 8-ми етаж с главата надолу. Вей, човек. Ко ще правим сега? Вей.